Скъпи клиенти, представям ви един товарач Toyota оригинален японски. Товарачът е така произведен. На мотокарна база са поставили хората отпред уредба за товарене и разтоварене с хубав голям масивен цилиндър за обръщане, хубава кофа, половин кубик, 4 цилиндров двигател на Toyota, бензин, 1 тон товароподемност на височина 2,50 при обръщалото. Много хубаво работи мотокарчето, освежили сме го, 4 нови гуми, 4 чисто нови гуми, чисто нова седялка, дигане без газ, помпата не са тормози, ако дареш малко газ, дига веднага, обръщане, вдигане нагоре, обръщане без проблем. За товарене на бункери, за пясъци, за малки бази е перфектен. Двигателчето работи, не се чува. Ето в момента работи. Няма никакви пушъци, никакви прекъсвания. И най-важното, което е, двигателя няма никаква електроника. Ето ги мотора, карбуратор. На цена 14 900 с включено ДДС, имате и безплатен транспорт за цялата страна. Прекрасен товарач за малки бази, на кой каквото му трябва спрямо неговите изисквания и предпочитания. Това е за тази машинка.